Ти днес рева, вчера рива, оня ден рива и всеки ден ревеш. Да, с коронци. Тея ти ли си? Тея нищо ли чума, след малко ще е запада, знаеш. Аз няма да участвам в тази игра, дошто не ме интересува. Аз си знам правата. Искаш ли да оцелиш мен? Не искам да участвам в тази игра, няма да правя нещо, което не искам. Не ме карайте на сила. За мен това не е хубаво и не е правилно. Тя пак получи факс. Колко са 7-те чудеса на древния свят? Обръщайте. Криси, какъв е твой отговор? 4. Ти си мумията, аз съм Тутанкамон. Притеснявам се, като ме види без грим, дали ще ме хареса или ще каже какво е това Квазимодо. Това е истината. Логика? Няма. Исках по-бързо да стигна до него. Първо ми беше срам да тичам като някое голямо пиле от улица Сезам. Ти си раздвоение на личности. Ти имаш болести от питите на главата. Проста си! Аз даже не разбрах въобще. Кой е най-високият връх в Стара планина? Аз нито един не знам. Какво да пиша? Как се казва главният герой в романа Под игото? Как? Под игото. Ето това е моята силна страна – литературата. Блага, кой е главният герой Под игото? Баба Илийца. Виктория, какво знаеш за княз Борис? Нищо, знам, че има такава улица в София. През коя година България се освобождава от Османската империя? Това е от малкото неща, които знам, също не си помня. Блага? 681. Какво се е случило 681 година? Нямам идея. Как нямаш идея? Блага. Помисли малко. Създаването на... Виктория? Аз смятам, че годината беше 1878, защото така приписах. Оля-ла, какъв е този хеликоптер, ла? Действително много се радвам. И аз се радвам. Как не те е срам? Цяло предаване тук, само ти свалям звезди.